Здравейте, приятели, ние сме Игри забавления. Прибирам се от училище пак. Извинете, че снимам винаги как се прибирам, но нямам време. Нямам време, защото съм в училище. Сега ще мина по един друг маршрут. Дано да ви хареса клипчето. Главно клипчето е за съобщение, ще ви го кажа след малко. Това клипче ще го направя, защото може да имаме нов участник в канала. Не може, но ще е. Днес сме 18 април месец 2017 година. Може би от утре или от други ден ще започне той. И той може да снима, но не се знае. Може би повечето клипове ще сме заедно. Той се казва Филип, на 12 години. Също като мен. Пишете също така и в коментарите на какво искате да снимаме. Пишете дали ви харесват клиповете, които ходя. Ако ви харесват, мога да правя много такива. Ще се опитам да правя клипове докато карам колело. Но не обещавам, защото няма къде да сложа камерата. Този клип беше за съобщението, което ви казах, че ще има нов участник. Преди бяхме с него на канал, но нещо канала се развали, нещо стана, не знам какво. И решихме че да не качваме клипове там. Може и да качва Филип, но не се знае. Ако искате, може да се абонирате за него, миналия канал. Той се казва Noiprox 1. Но абонирайте си за този, защото на него повече клипове няма да има. Само на този канал вече. Той има още канали. Може да се абонирате и за тях. До следващия път. Извинете за паузата. Следващия път ще ви кажа неговите канали, които може и аз да участвам. Защото аз участвам. Той участва в моя. Затова аз ще участвам в моя. И харесвайте, коментирайте си, споделяйте и се абонирайте. Чао от мен. До другия път.